Здравейте! В този епизод ще видите разходката ни до крепостта Моняк, която се намира близо до град Кърджали. Като се тръгне от Кърджали за село Широко поле, точно на отбивката за селото се прави почти обратен завой и след около 1 км пак по асфалтов път се стига до един малък паркинг. Там си оставяте колата и тръгвате по широк път към крепостта. Пътя върви все нагоре и след около 1 км започват да се откриват гледки към язовир Студен кладенец. След това пътя вече става малко по-тесен като широка пътека, но няма опасност да се заблудите. От паркинга до крепостта някъде около 2 км и се изминава за 45 минути и 1 час, в зависимост от скоростта на придвижване и колко често спирате да се любувате на гледките, които се откриват. От самата крепост не е останало много, но иначе е разположена на стратегическо място. От нея има пряка видимост и към крепостта Вишеград, която е на 7-8 км по права линия от другата страна на язовира. Високо се откриват гледки към град Кърджали, към язовир Студен кладенец. Вижда се и моста за село Лисиците и само заради самите гледки се струва да си посети това място. Довиждане до следващия път.